Ще ти дам един пример, след който вероятно никога повече няма да гледаш храната по същия начин. Представи си едно новородено бебе. То не може да ходи, не може да говори, не може да държи главата си, не може да седи, не може да се обърне само. А само след 1 година то вече ходи, произнася първите си думи, разпознава лицата на близките си, играе, учи се, смее се, любопитно е към света. Замисли се от какво е построило това бебенце тялото си и от какво е изградило мозъка си, очите си, мускулите, костите, нервната система. От храната. Всичко, което сме днес, буквално е изградено от това, което сме дали на тялото си като суровина. И въпреки това, като възрастни, често си казваме: няма значение, ще хапна нещо набързо, само за да не съм гладен. Но ако не би построил къщата си с евтини и некачествени материали, защо очакваш тялото ти да функционира оптимално, когато ежедневно му даваш най-евтината възможна суровина? Следващия път, когато посегнеш към някакъв джънк, само колкото да не си гладна, спомни си едно новородено бебе. Храната не е просто гориво. Тя е материалът, от който тялото ти се изгражда всеки ден. Всеки ден ти избираш от какво да бъдеш изградена. Тялото ти не може да направи качествени клетки от некачествена суровина. Последвай ме за още подобно.